Факултетът по дентална медицина към Медицинския университет Варна е най-младият дентален факултет в страната. Той вече е на 13 години. Миналата година дипломирахме 8-ият випуск от лекари, магистри по дентална медицина. Изключително модерната база, с която разполагаме, както и преподавателския състав, дават възможност да предложим едно образование на европейско ниво в 3 основни направления. Университетско образование, след дипломно обучение, както и научна дейност. По отношение на образованието на студентите, теорията и практиката вървят ръка за ръка, което е изключително важно за денталната медицина. Тяхната практическа подготовка започва още от първи курс с упражненията по пропедевтика на протетичната дентална медицина. Продължава с летните стажове, които се провеждат тук в сградата на университета. Също имаме и такива в чужбина, главно в Русия и Украйна. Идват и студенти оттам на разменни начала. Основно практическата подготовка е в 6-ти курс, в така наречения преддипломен стаж, който е много сериозен и също се провежда в модерната база на университета. Избрах да уча в факултета по дентална медицина, тъй като това е най-ново откритият факултет и изключително много ми хареса материалната база, след като го бях посетила на дните на отворените врати, а също така Варна е и родният ми град. Избрах факултета по дентална медицина във Варна заради отличната материална база, с която разполага. Това, че е иновативен, модерен и постоянно развиващ се факултет, поради отношението, което получихме дори като кандидат-студенти по време на нашето студентско обучение. Избрах да уча във факултета по дентална медицина, тъй като е най-новият факултет в България, има най-модерната материална база. За времето на обучението си останах много доволна както от материалната база, така и от отношението на преподавателите. Смятам, че тук получавам най-добрата теоретична и практическа подготовка. В факултета, освен студенти, по магистърската програма ние обучаваме специализанти по всички дентално-медицински специалности и, разбира се, докторанти по акредитираните докторски програми в областта на денталната медицина. Нашият факултет преди няколко години разкри първия в страната университетски медико-дентален център. Това е една голяма клинична база, в която всички преподаватели могат да практикуват своята професия, да се усъвършенстват професионално. Това неминуемо води до повишаване на качеството на обучение, което, разбира се, е свързано с качество на подготовка на самият преподавателски състав. Освен с студенти, ние работим с специализанти и докторанти, чието подготовка се провежда в Университетския медико-дентален център, който е разположен на 5-ти етаж в сградата на университета. Изключително модерен, с високи технологии. Използват се най-съвременни технологии, техники, средства. И всичко това се включва в научните разработки на докторантите, специализантите и преподавателите, които работят в центъра, и е един много голям плюс за нашия факултет. Най-добрите от нашите студенти остават при нас като университетски преподаватели и те имат възможност да повишават своята квалификация, да упражняват своята професия на територията на Университетския медико-дентален център.